И здравейте хора! Днес, както знаете, е неделя и ще стримвам в Twitch на черта Крисма550 МС. Ще стримвам на Minecraft Еленкрафт. Как виждате, съм в Еленкрафт. Супер готино е. Това е новия спаун, къщичка. Са направили, както знам, вчера са играли. Но това ми е първия път, като влизам. Не, също не мога да ви покажа ачивментите. Ще се радвам да дойдете на стрима. Ще стримам, както казах, Еленкрафт, UHC и какво друго. И Skywars. Да, повече ще е Еленкрафт, както знаете. Така, това беше от мен, хора. В 1 часа, забравих да кажа, Twitch на черта Крисма550 МС ще има стрим. Да, ще се радвам да дойдете и